Йо-йо, Чичо Гошо, Варна директно. Чист празник на всички именици. Нашата певица Мариета също празнува, което според мен не е правилно, но какво правим? Нямаме избор, ще празнуваме с нея. Отиваме към Златни пясъци, където на хотел Мак, заедно с други колеги ще избухнем много сериозно. Така че, ако сте в 50 км разстояние от Златните, изобщо не му мислете. Палете гуми, колелета, идвайте, празнуваме имения ден на всички красиви Марии. Надяваме се да има много тая вечер. Иначе романеца също е тук. Ето това е багажника на новото му MG. Защото старото има някакъв лек проблем. Общо взето не е в играта. Ето го и моето ново MG. Това е положението, братчета. Добричката схема, знаеш как е.